Ела сега да покажем да видим. Ела, мама. Хайде. Редо. Редо. На място. На място. Дай. Дай. Браво. Седни. Дръж хубаво. Пусни. Браво. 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 Седни. Ей! Ела. Седни. На място. На място. На място. Елата. Редом. Редом. На място. Дай. Дай. Браво на момиче. Седни. Дръж хубаво. Пусни. Браво. Браво, браво, браво. Ела. Ела. Дай една усмивка. Кажи, ей, ей, ето ма къде съм. Ето му къде съм.